Какво е Великден? Великден е най-големият християнски празник, който отбелязва възкресението на Исус Христос. Той символизира победата на живота над смъртта. История и начало Великден се чества от християните като възпоменание на възкресението на Исус Христос. Началото на празника датира от първите векове на християнството. През 325 година. Първият Вселенски събор в Никея определя Великден да се празнува в неделя след първото пълнолуние след пролетното равноденствие. Православен и католически Великден. Разликата в датите идва от това, че православната църква използва юлианския календар, а католическата григорианския. Ритуалите също се различават, например, в символиката на службите и начина на благославяне на храните. Защо се празнува? Според Библията, на третия ден след разпятието си Исус Христос възкръсва от мъртвите. Това носи послание за ново начало и надежда. Великден – празникът на Възкресението. Великден е най-важният християнски празник, който отбелязва възкресението на Исус Христос на третия ден след разпятието. Той символизира победата на живота над смъртта и носи послание за надежда, обновление и ново начало. Символика на яйцата. Яйцето символизира нов живот и възкресение. Червеният цвят се свързва с Христовата жертва. Червеното яйце – символ на Великден. Един от най-важните елементи на Великден е червеното яйце. Какво символизира? Яйцето е символ на новия живот и възкресението. Червеният цвят представлява Христовата кръв, пролета за изкуплението на човечеството. Първото боядисано яйце винаги е червено и се пази в дома за здраве през цялата година. Български народни вярвания и фолклор. Например, вярването, че първото яйце трябва да се търкулне по лицето на дете за здраве. Обреди, специфични за различни региони в България. Традиции и обичаи на Великден. Строг пост преди Великден. Християните спазват 40-дневен пост за пречистване на тялото и духа. Велики четвъртък и Велика събота – дните, в които се боядисват яйцата. Среднощната литургия в събота вечер хората носят свещи и чакат да чуят «Христос воскресе», на което се отговаря «Воистину воскресе». Великденската трапеза включва козунак, агнешко месо и боядисани яйца. Обичаи, свързани с яйцата. Чукане с яйца. Хората се борят, като удрят яйцата си едно в друго. Победител е този, чието яйце остане здраво. Търсене на великденски яйца. Забавна игра за децата, при която яйцата се крият и трябва да бъдат намерени. Търкаленето на великденски яйца е забавна традиция, която се среща в различни държави, особено в САЩ, Великобритания и Германия. Но защо точно се търкалят яйцата? Произход и значение на традицията. Символика на камъка пред гробницата. В християнската символика се смята,
че търкалянето на яйцата представлява отместването на камъка от гробницата на Исус Христос при Възкресението. Игра за късмет в някои народни вярвания яйцето се свързва с плодородие и нов живот, а търкалянето му по земята символизира успешна реколта и изобилие. Детска забава в много страни това е просто весела игра за децата по време на великденските празници. Великден в България традициите включват боядисване на яйца, емесене на козунак и посещение на църковни служби. Великден по света различните държави имат уникални великденски обичаи, търкаляне на яйца в Англия, великденски заек в Германия и САЩ, фестивали в Мексико. Какво символизира великденският заек? Заек плодородие и нов живот. Зайците са известни с бързото си размножаване, затова от древни времена се свързват с плодородието и пролетното обновление. Пролет и възраждане, в много култури заекът е символ на настъпването на пролета, когато природата се събужда за нов живот. Пазител на великденските яйца, според някои легенди, заекът носи боядисани яйца и ги скрива, за да ги намерят децата, особено популярно в Германия и САЩ. Техники за боядисване. Популярни техники включват боядисване с естествени бои, използване на ориз, памук и восък. Козунакът. Традиционен сладък хляб, който символизира жертвата и търпението. Великден 2025. Кога е Великден? Великден през 2025 година се пада на 20 април. Първото боядисано яйце. Традиционно се боядисва в червено и се нарича пазител или червеното яйце. Вярва се, че носи здраве и късмет на семейството. Какво да правим с черупките от яйцата след Великден? За плодородие заравят се в градината, за да обогатят почвата. За здраве, в някои семейства се хвърлят в течаща вода. За екология съхраняват се и се използват като натурален тор за растения, за креативност могат да се използват за арт-проекти или декорации. Вишнев цвят, весели празници. Други традиционни ястия. В различни култури за Великден се приготвят специални ястия, като паскална пита в Италия и емагерица в Гърция. Рекорди и любопитни факти. Най-голямото боядисано яйце в света е 8 метра високо и се намира в Канада. В Полша хората се пръскат с вода на Великден. Великденска викторина. Кога се пада Великден тази година? Как се казва първото боядисано яйце? Какво се прави с черупките на яйцата след Великден? Чук-чук, яйчице, имаш ли си сърчице? Чук-чук, яйчице.